Сей Лагун, Малдиви, Курил Collection by Hilton е райски остров, предлагащ зашеметяващи океански гледки и множество забавни дейности, включително водни спортове. Персонализираните услуги, разнообразието от заведения за хранене и фокусът върху устойчивото развитие са отличителен белег на този хотел. Sensation Beach Club представя начин на живот в Crossroads, известен с балеарски ритми на бреговете на Малдивите. Sensation Beach Club е известен със своята отпускаща атмосфера и музикални компилации от световна класа. Насладете се на истинския вкус на Ибиса с частен достъп до плажа, шезлонги, първокласни коктейли, средиземноморска трапезария и стилен декор. Изискан плажен клуб през деня и модерен бар на открито и трапезария след настъпване на вечерта. Отворен през юни 2019 година, Сей Лагун е уникален, очарователен 5-звезден хотел, който ви дава възможност да отседнете на частен остров, докато магазините, заведенията за хранене, развлеченията и пространството за събития са точно срещу пешеходния мост в Марина Кросродс. Заобиколен от бели пясъци и сини морета, този луксозен курорт с 198 стаи ще предложи на съвременните туристи частно убежище. Подобрено от креативно изкуство и дизайн, занаятчийска кухня, саундтрек от подбрана музика и гостоприемство, създадено от сърце, Сей Лагун е подходящ за деца, с удобства, включително възглавници Creature Comfort, ръчно изработени пазели. Има и плажен клуб за юноши, детска площадка за игри. Основният ресторант Мис Olive Oil, непринудено меню, съчетава предложенията от сушата и морето с пресни морски дарове и вкусни ястия на скара и списък с напитки с тропически коктейли в един от най-добрите барове на Малдивските острови, скъпи вина и маркови алкохолни напитки. Привлекателните вкусове идват с панорамна гледка към морето и звуци, които звучат на брега на Малдивското море. Разположени на горния етаж над Beach Rooms, 76 просторни и стилни Sky Rooms разполагат с закрит ъгъл за почивка, удобни мебели по поръчка и самостоятелни балкони, които оформят гледката към спокойния Индийски океан. Просторната баня се предлага с двойна мивка, дъждовен душ и естествени удобства за баня, които гостите могат да персонализират в MIY Aroma Lab. Размерът на стаята е 44 квадратни метра. Настаняване е 2 възрастни и 1 дете или 3 възрастни.
Разположени под Sky Rooms, 76-те Beach Rooms предлагат щедър интериор с омекотено вътрешно пространство за почивка и стилни мебели по поръчка. Терасата на стаята разполага с зона за почивка, която се отваря към бял пясъчен плаж за истинско малдивско курортно изживяване. Просторната самостоятелна баня с двойни мивки и водопадни душове помага за измиване на съвременния стрес и напрежение. Размерът на стаята е 44 квадратни метра. Настаняване е 2 възрастни и 1 дете или 3 възрастни. Двадесетте бич вила са просторни луксозни вили с закрит салон за почивка, стилно обзавеждане по поръчка и широки частни тераси, предлагащи директен достъп до плажа и зашеметяващите морски гледки. Ултраудобните легла осигуряват дълбок и спокоен сън, докато обширните самостоятелни бани с двойни мивки и водопадни душове, както и външен душ и вана предлагат естествена екстравагантност. Размерът на вилата е 60 квадратни метра. Настаняване до 2 възрастни и 1 дете или 3 възрастни. Плажна вила с басейн. Насладете се на девствената гледка към океана, докато се гмуркате в частния малък басейн или се отпускате в салона на открито, разположен точно пред вашата вила. Плажните вили с басейн са обзаведени с мебели, направени по поръчка за тези, които търсят спокойствие и комфорт по време на своето бягство на Малдивите. Просторната баня е оборудвана с 2 мивки и водопадни душове, плюс външен душ и вана, предлагащи естествена екстравагантност. Двадесет Overwater вила са просторни водни вили, разположени над водата, за лесен достъп до океана, с приветлив, съвременен интериор, мебели по поръчка и щедро обзаведени тераси с разтегателна мрежа, 2 шезлонга и вана, окъпани от спиращи дъха морски пейзажи. Удобните легла предразполагат към почивка и зареждане, а самостоятелните бани разполагат с двойни мивки и водопадни душове. Размерът на вилата е 84 квадратни метра. Настаняване до 2 възрастни и 1 дете или 3 възрастни. В ресторант Мистер Томил. Оригинални творения се появяват от отворена кухня, предназначена да демонстрира талантите на квалифицираните готвачи, докато зоната на открито предлага перфектната обстановка на първа линия за спокойни обеди и интимни вечери под осеяното със звезди малдивско небе.
Любов, необятна като морето, романтика толкова жизнена, колкото и подводните рифове. Съюз, който е толкова естествен, колкото улюляващите се палми и прахообразният плаж. Кой се нуждае от топчета, когато имате тропически рай? Почувствайте сладката хармония на природата, докато споделяте истината си и давате обещание да пътувате заедно толкова дълго, колкото и двамата ще изследвате. Направете своя специален ден незабравимо уникален с избор на места и културни ритуали, които включват класически обед, подновяване на обед и традиционни церемонии.